Първо ясно искам да заявя и да стане ясно, че държавата не е в някаква нестабилност, за каквато се опитват от президентската институция да внушават на българското общество. Ясно стана вчера при предаването на властта какво е направило редовното правителство, в какво състояние оставя държавата и какво предстои да се случи в следващите месеци, какво трябва да свърши служебното правителство. Внушенията, че в държавата има хаос, че има нестабилност, че едва ли не служебният кабинет трябва да възстановява някаква справедливост. Ето виждате първите действия на служебният кабинет. Кажете ми с уволнението на заместник генералния директор на Национална компания Железопътна инфраструктура, как точно се справя с борбата с COVID-кризата. С уволнението на заместник директора на Националната компания Железопътна инфраструктура, как точно ще проведат честни и демократични избори. С уволнението на този директор, как точно ще възстановят стабилността в държавата. Тези хора започват с чистки, започват с реваншизъм, започват показно срещу членове на БСП. Както казах и преди, няма да позволим успехите, постиженията на управлението да бъдат неглижирани, да бъдат унищожавани, само и само БСП да бъде използвана, БСП да бъде унижена, БСП да отиде на тези избори с някакво петно. Още повече това да се внушава от президентската институция, за която БСП два поредни избора даде всичко от себе си, тези хора да станат президент и вице-президент. И в крайна сметка, първото нещо, първата заповед, която излиза от служебният кабинет, е да уволнят един професионалист, един експерт, един човек назначен не по времето на БСП, само и единствено защото е член на БСП, само и единствено защото се опита да разкрие корупционни схеми в Национална компания Железопътна инфраструктура. Знаете какви са интересите в НКЖИ, знаете кой има интереси там и знаете сега кой вече пие шампанско за това, че заместник генералния директор е освободен. Тези уволнения не са случайни. Тези уволнения много добре се знае кой представител в коя партия членува. Проблема е, когато се правят неаргументирано, без аргументи. Разбира се, в правомощията на служебния кабинет е да си подбере заместник министрите, екипът с който да работи. Но когато започваш с заместник изпълнителен директор на Национална компания Железопътна инфраструктура, това трябва да ни светне лампата на всички, че срещу БСП се води целенасочена атака. И ние за всеки един случай ще бъдем така добри да ви информираме, ако вие не сте разбрали преди това. И ще стане ясно на българското общество и на българските социалисти, в крайна сметка, какво е отношението на президентската институция срещу тези хора, които работиха тези хора да бъдат избрани. Гергана Алексова е гласувала за Румен Радев. Тя е разнасяла плакатите и листовките на Румен Радев и на Илияна Йотова, за да могат сега тези хора да й кажат, че непотребен кадър. Ето за това говорим и за това трябва всички наши членове, симпатизанти, избиратели да разберат отношението, когато помагаш, когато работиш за една кауза и когато бъдеш предаден. Аргумента дали някой може да бъде изключен от Националния съвет и от Българската социалистическа партия е само право само на Националния съвет и на органите, където членува. Изпълнителното бюро не може да вземе такова решение. Който ви внушава, че Корнелия Нинова еднолично или Изпълнителното бюро се събира някъде и отстранява някакви другари, просто прави внушение. Решенията, както всички вие знаете, се вземат долу в залата с доста внушително мнозинство, така че да бъдат легитимни. Така че от тази гледна точка Изпълнителното бюро, но според мене Националния съвет трябва да вземе отношение по това как тези другари ще участват в предизборната кампания. Примерно аз искам да поканя поне двама от министрите да се включат в, ако съм кандидат, да се включат в моята предизборна кампания, като примерно раздават листовки на Георги Свиленски. И искам да ги видя с мен на шатрата, сред хората, как те биха се включили в кампанията. Ако не се включат, значи, че работят против партията. За това говорим. Имаше решение на въпроса и с тока, и с газа, само че явно не това е приоритета на служебния кабинет, защото виждате, че сутринта
не са направили нещо за облекчаване на доставките с газ, а са уволнили един заместник изпълнителен директор. Така че действията трябва да синхронизират, да бъдат адекватни с говоренето. А иначе основният ангажимент на служебния кабинет е да провежда изборите и им подсказвам от сега да видят дали няма проблем с машините. Да видят какво се случва с договорите между фирмите, които трябва да обслужват. Защото когато говорихме, че трябва да се промени изборния кодекс и да се въведат и бюлетини, и машини, сега имам информация, че има проблем с провеждането на изборите с машините. И вместо да се занимават с това, което им е вменила Конституцията, почваме да коментираме, да уволняваме, да правим чистки, реваншизъм срещу един участник, основен в изборния процес, който те е сложил на тия постове, които вземаш. А, няма напрежение. Не знам, защо оставя впечатление, че има напрежение. Просто това, което най-малко очакваме, най-големите удари да ги получим от президента. Това ни очудва. И другото, което ни очудва, че такива удари нямаше по кабинета на Борисов, примерно. Вие да сте чули такива критики, че държавата е в хаос, че енергетиката е в хаос, че всичко е, бюджета е продънен и какво ли друго не, че социалната политика е провала на държавата, когато за 30 години не е имало такава социална политика и аз не знам президента в коя държава е живял през тия 30 години, за да оцени социалната политика като провал. Това ни притеснява. Иначе за напрежение няма как да има. Молбата ни, която може да имаме в момента, е просто да не се занимава с БСП следващите 2 месеца. Този, който ни предложи газ на най-добра цена и с най-сигурни дългосрочни договори, той трябва да бъде доставчика за страната ни. Така че нашата позиция е ясна, ще бъде и в предизборната кампания, и в следващото управление, защитена от БСП.